Трамвайна линия 5 ми е била една от любимите ми, може би защото е бърза, но най-далеч съм се возил до ЖК лагера. И ми дойде една идея. Защо пък сега не се возя на целия маршрут на петицата, макар и аз тя изпуснах и затова просто почнах от Македония, за да видим какво представлява и какво толкова има. И това ще направим днес. Да започваме. Да първо да си намерим мястото. И това ми беше едно от най-удобните ми. И това е маршрута, по който ще се вози. Тръгваме от площад Македония и отиваме на площад Македония. Това изречение нямаше смисъл. Също така, нещо, което харесвам за трамвай на линия 5 е, че буквално можеш да стигне до 57 км в час, на 60. Сега ще видите малко за силно. Трамвай беше климатизиран, което всъщност е хубаво, защото и без това беше горещо навън. Даже доста. Сега, нещо, което съм забелязал за спирката на Пирогов е, че гласовото го казва там, където е спирката за навръщане. Просто чуйте. Това има ли смисъл според вас? Това е буквално следващата спирка, от която буквално не съм бил. В смисъл, бил съм един път обаче в обратната посока. И ето виждате една песа, май беше на линия 5, не си спомня много. Минаваме хиподрума и Нишава и пристигаме на Красно село. Когато се строеше М3 тук, трамваите 4 и 5 трябваха да минават покрай Овчо купел, като трамвай 11.
Да, най-после си на бокстон и може би вече дори съм бил по целия маршрут на 15-ката. Макар че не съм се возил с нея, обаче да, става. И може би към на старто обръщало преди... А, ето я 15-ката. И на старто обръщало на 54-ката. Ето и сега, обръщалото на четворката. И след това е нашето обръщало на петицата и единайската. Следваща спирка, улица Планина. И ето, че най-после пристигаме на Княжо. Нищо друго не бих казал, освен че тази линия е много добра. На мен лично ми харесва. И това беше от днешното видео и довиждане.